Здравейте, уважаеми настоящи и бъдещи родители! Много ми е приятно да бъда отново с вас. Благодарение на това прекрасно онлайн предаване Дечко БГ и да споделя опита и познанията си по темата Есента и имунопрофилактиката на децата. Есента е сезон с много цветове и много вкусни зеленчуци и плодове. С най-богатото мляко, с най-крехките ядки. Сезонът на най-шарената палитра. Лесно е да видим как природата ни казва. Вземайте с пълни шепи от това изобилие. Идва зима. Денят се скъсява и ни шепне. Почивайте си повече. Поспете си. Основната цел на този период е да предпазим тялото си от простудни заболявания. Да редуцираме стреса от резките температурни разлики между закрити и открити пространства, да си осигурим достатъчно сън, почивка и спорт. Съзнавам, че сезоните са невероятен дар от природата. Тяхната смяна, разнообразието, с което ни даряват, но есента има невероятно излъчване. Тя е разноцветна, обагрила всичко невероятно, всичко наоколо в невероятно красиви багри. Цветовете на старо злато, сламено жълто, керемидено червено, във всякакви нюанси. В нея кипи живот, многоцветие, багрите се докосват до душите ни. Есента, уважаеми родители, ми напомня за зрелостта. В природата всичко е в хармония. Изключение прави дейността на човека, който я замърсява и руши, за голямо наше съжаление. В началото на есенния сезон, когато започва да отзвучава безгрижието на лятото, притесненията ни като родители, особено на по-малките деца, за предстоящите срещи с неизбежните вируси, настинки и инфекции, са напълно разбираеми и основателни. Това е времето за профилактика на мълчуганите, които тръгват на ясла, на градина, и по-големите на училище. Моето изложение смятам да разделя на няколко основни части, за да стана максимално ясна и полезна за вас. Уважаеми родители, не забравяйте, че да сте родител е удоволствие и привилегия, но и огромна отговорност. Първата част от моето изложение искам накратко, максимално разбираемо да ви запозная с понятието имунитет, за да можем да си обясним как да се справяме с него и то в наша полза. Не бива да забравяме, че детският организъм има и особености, с които е необходимо да се съобразяваме допълнително. Втората част искам да ви разкажа за имунопрофилактиката и нейното многообразие. Видове имунопрофилактика, имуностимулатори, имуномодулатори и различията между тях. В третата заключителна част искам да ви разкажа за някои общи имуностимулиращи мероприятия, които са неразривна част от медикаментите. Те са вашата задача и трябва да се справите с тях, защото така подкрепата на имунитета ще бъде цялостна и завършена. Имунитета, уважаеми родители, е невъзприемчивостта на организма към дадено заболяване. И по-точно към причинителя на това заболяване. Човек ежегодно осъществява контакт с болестотворни организми, а благодарение на имунитета е защитен от тях. Никога не забравяйте, че водещ в имунитета на всеки човек, и малък, и голям, е наследственият фактор. Затова трябва да познавате вашите и на родителите си заболявания. На второ място е начина на живот на децата. В каква среда живеят? Подложени ли са на стрес? Хранят ли се здравословно? Приемат ли достатъчно витамини? Всичко това определя до голяма степен силата на имунната система. Имунитетът е два вида. Вроден, както ви казах, това е нашата наследственост. И придобит,
който бива активен и пасивен. Активният придобит имунитет, това е имунитета след боледуване. Пасивният придобит имунитет е имунитет след ваксина. Как работи защитният механизъм на имунитета? Когато в тялото ни попаднат чужди тела, причиняващи инфекции. Лимфоцитите образуват антитела срещу тях. Ако имунитетът е слаб, клетките не могат да образуват антитела достатъчно и тези чужди агенти се разпространяват и заразяват организма по кръвен път. Какви са симптомите на слаб имунитет? Хронична умора, сънливост, отпадналост, болка в мускулите и ставите, често боледуване, редовна поява на херпесни и гъбични инфекции. Кои са причините за този слаб имунитет? Те са страшно много. Прием на слабовитаминозна храна, продължително психическо и емоционално претоварване, прием на лекарства, антибиотици, липса на физическо движение, недостатъчен сън. Всички сте забелязали, че когато се разболеят няколко деца от едно и също заболяване, едни го изкарват на крак, а други много по-тежко. Причината, уважаеми родители, е в различните им имунни системи. Всеки елемент на тази система има своя задача. Едни клетки разпознават врага, други го прихващат и унищожават, трети им помагат, четвърти помнят старият враг. И при повторна среща знаят как да реагират по-силно. Виждате каква страхотна машина е имунитета. Затова усилията на медицината са в посока подобряване на имунната защита. По-рядко боледуване на децата, което най-общо се нарича имунопрофилактика. Длъжна съм да подчертая, че няма средство, наречено панацея, което да реши радикално здравословните проблеми на децата. Затова трябва да направим усилия и ние да си помогнем сами. В аптеките се предлагат десетки видови имуностимулатори, които обещават чудеса. Някои са синтетични, други са натурални, на билкова основа, съдържат екстракти от екзотични плодове и растения, коластра и какво ли още не. Истината е, че няма универсално средство, което радикално да реши здравословните проблеми през есенно-зимния сезон. Но активната и системна имунопрофилактика, уважаеми родители, ще определи силата на имунният отговор, тежестта на протичане на заболяванията и продължителността на възстановяването след това. Това можем да постигнем с комбинираното приложение и прилагането на различните мерки и лекарства. Първият метод в това комбинирано лечение, в тази комбинирана профилактика, това е неотлъчното приложение на най-общите мерки. Повишаване устойчивостта на организма чрез хигиенни грижи, рационално хранене. Много важно нещо е закаляването. С тези мерки родителите могат да се справят и сами. Вторият набор методи, които можем да използваме, това са имуностимулаторите и имуномодулаторите. Искам да ви поясня разликата между тези две понятия. Имуностимулаторите заставят имунната система да работи по-активно. Имуномодулаторите я поддържат в баланс според нуждите на организма и конкретното заболяване. Те са биологично активни вещества. Те влияят върху имунната система и затова се наричат още модификатори на имунната реакция. Техните активни компоненти увеличават броя на имунокомпетентните клетки, които ви разказах. Как всяка една от тях си има определена функция. Подобряват основно фагоцитозата, т.е. залавянето и унищожаването на вредните вируси и бактерии, чрез увеличаването на най-важните от имунните клетки – макрофагите.
стимулират производството на интерферон алфа, бета, гама. Една част от тях се наричат хранителни добавки, но има и такива, които са чисти лекарства. За да съм по-ясна, ще ви посоча няколко примера. Например, фитоимуномодулатори. Такива са ехинацея, туя, алоя вера и много други от растителен произход. Хемоимуномодулатори. Такива са цинк, селен и други микроелементи. Органоимуномодулатори. Това са цитокинините, тимусните пептиди. Веднага бързам да ви разясня, че има и такива средства, които са за неспецифична имуностимулация. Като, например, имуномодулатори от бактериален произход. Такъв е бронховаксона. Малко по-късно в изложението ще ви разкажа по-подробно за него. Имунната система, уважаеми родители, се развива активно до 8-10 годишна възраст. Всяка разумна подкрепа предпазва децата, но аз ви съветвам да се придържате към съветите на личните си лекари. И при необходимост консултирайте се със специалист. Зная, че най-много тревожат родителите острите респираторни заболявания, които са много характерни за есенно-зимния период и особено честото боледуване на детето. Това не е проблем само на родителите. Това е сериозен медицински проблем, особено при деца в малка и ранна детска възраст. Искам да ви запозная, уважаеми родители, с още едно понятие или термин – фактори на риск. Тъй наречените причини за повишена респираторна заболеваемост. Тези фактори са ендогенни и екзогенни. Ендогенните фактори – това са фамилното предразположение, възрастовите особености на имунитета, някои съпътстващи заболявания на детето. Екзогенните фактори – това е външните фактори, ранно посещение на детски заведения, ясли и градини, ниско ниво на семейна санитарна култура, лоши материално-битови условия, нерационален режим на отглеждане и хранене, стрес, полипрагмазия, т.е. употреба без определена нужда на много лекарства. В случаите, когато при детето има няколко от набелязаните неблагоприятни фактори, веднага трябва да знаете, че има повишен риск от остри респираторни инфекции. Особено, ако има някаква възможност за допълнително инфектиране. Ако в семейството има по-големи деца, чийто здравен статус също не е добър. Без човек да обмисля и да се съобразява с тези рискови фактори, уточняването и отстраняването е почти невъзможно да се стигне до ефикасно оздравяване на децата. Много пъти при деца, които имат чести респираторни инфекции, имат други съпътстващи заболявания. Искам да спомена най-честото от тях – гастроезофагиалния рефлукс. Това е заболяване на храносмилателната система, което се съпътства с повръщане, урикване, тежест, регургитации, които много често могат да доведат до инфекции, рецидивиращи инфекции, т.е. чести, повтарящи се инфекции на горни дихателни пътища. Трябва да се лекува заболяването на храносмилателната система, ако искаме да постигнем трайно лечение и профилактика на респираторните инфекции. Това, което ви казах до тук, е важно, за да имате представа и идея, уважаеми родители. При различните проучвания обаче се потвърждава, че 35-40% от децата с чести, остри респираторни заболявания посещават детски заведения. И то особено в първата година от пребиваването в тях. 20% от тези деца продължават да боледуват и след това. Това боледуване довежда до намаляване на социалната адаптация на децата. Затруднява се физическото им развитие по-скоро, благодарение на тази си заболеваемост.
мисля, че до тук малко или много ви убедих, че имунопрофилактиката е комплексен метод, в основата на който следва да залегне индивидуалния подбор на кой от тези всички, кои от всички тези неща на имунопрофилактиката е най-подходяща за даденото дете. Много от хората смятат, че имунопрофилактиката е просто прием на витамини. Сами виждате, че това не е така. Бих искала да направя едно групиране на имунопрофилактиката и така тя да остане в вашето съзнание. Като специфична имунопрофилактика, това са ваксините, неспецифична имунопрофилактика и имуномодулатори, които могат да бъдат от различно естество. Специфичната, така наречената ваксинопрофилактика, е нещо, което не искам да подмина, въпреки, че съм напълно наясно за това какво е мнението на повечето от вас. Аз ще засегна този въпрос, защото, уважаеми родители, без ваксините не може. Човек, за да е убеден в това, трябва да познава болестта. И ако той знае, че няма лекарство за много такива болести, срещу които се поставя ваксина, и ако знае колко деца загиват от тях в световен мащаб, в страните, които са далеч по-развити от нас, никога не би се възпротивил за поставянето на ваксина с лека ръка. Другият въпрос е как, по кое време и при какви условия ваксините се поставят. Това е работа на вашият лекар. Разбира се, с вашето съдействие. Защото вие сте особено важни в този момент. Май понякога, за да не носи отговорност човек, прави избора си с лека ръка. Решавате да не поставите ваксина, но това не е само за добро на вашето дете. Понякога да сте по-спокойни вие самите, преценяте, че е по-добре да не поставяте ваксина. Не, не бива така, уважаеми родители. Всичко, което е свързано с здравето на човека, е рисковано. То винаги има и ползи, и минуси. Но за да се прецени кое е повече и кое е по-малко, е необходимо човек да се информира. И то от знаещ и достоверен източник. Вероятно това би бил за вас личният ви лекар, който вие сте избрали като ваш доверен лекар и според вас по-компетентен от останалите такива. Грипа, например, като основен проблем за есента и зимата, е остро респираторно заболяване, което се причинява от различни вируси. Всички те са от едно семейство – ортомиковируси. За сега са известни три типа – А, Б и С вирус. Разпространението им е по въздушно-капков път и сами разбирате какъв е огромен риск от заразяване. Големият проблем на вируса, уважаеми родители, е, че има огромна изменчивост. Така нареченото мутиране, което не позволява траен имунитет. По-просто казано, детето и въобще човека може да заболее няколко пъти за един сезон от едно и също заболяване. Другата неприятна новина, че грипните вируси съсипват защитата на организма и са причина за много, много осложнения в нашето тяло. Най-често бактериални суперинфекции. Ако се разболее детето, никакви антибиотици. Вирусите не се повлияват от какъвто е антибиотик. В началото трябва да използвате сироп, който да подсили кашлицата, но по-късно ви трябва отхрачващо средство, защото ще направите пневмония от задържащите се секрети, ако постъпите обратно. Трето важно нещо. Витамин С. Големи дози, но не повече от 500 мг за децата. Използвайте всички бавешки лекове. Топъл чай, смет, краката в лиген с гореща вода и всичко друго. Веднага ще попитате, как така след като тези гадинки са толкова изменчиви, може да има ваксина. Антигенната същност на вируса е доста сложна
и не мисля, че някой му е притрябвало да знае подробности, затова ще бъда кратка. Първо, променлива е само една част от структурата. Другата остава непроменена. Второ, има цикличност в развитието на епидемиите, което дава възможност да се прогнозира типа за определен сезон. За тази цел, Световната здравна организация и Европейската общност определят антигенният състав на вирусните щамове за предстоящият грипен сезон. Въз основа на тези прогнози се изработват ваксините. Вирусите са инактивирани, т.е. убити в ваксините, и ако човек е подпомогнал имунитета на детето с неспецифични имуностимулатори и имуномодулатори, на фона на ваксините, той или не боледува, или ако боледува, ще боледува кратко и без никакви осложнения. Съвсем информативно искам да ви кажа, че на нашия пазар има 4 вида ваксини. Инфловак, Инфлексал, Флорикс и Ваксигрип. Те са произведени в различни държави и всички с добро качество. Поставила съм от всички тях, не съм забелязала някой от тях да се открои със странични ефекти. Просто трябва да се постави в подходящо време, по подходящ начин и задължително запомнете с подкрепата на индивидуалният имунитет на детето. В заключение на темата за ваксините, искам да ви кажа, че в света, уважаеми родители, умират около 10 милиона деца под 5 годишна възраст. 25% от които от заболявания, които имат сигурно предпазване чрез ваксини. Специалистите се обявяват категорично за задължителните ваксини на децата, но подчертават, че трябва да се спазват всички условия, които са необходими за тяхното подставяне. Първо, подходящ терен, добро здравословно състояние на детето и наличие на качествена ваксина. Така ще са минимални страничните действия от ваксините. Почти няма заболяване, което да не е свързано с имунната система на човек. Затова всеки от нас, както и на децата ни, трябва да поддържа добро ниво на имунитета си. За целта са нужни добра имунопрофилактика, с която доста подробно ви запознах. Но не на последно място, качествена храна и положителни емоции. Не можем да говорим за хранене при децата и да не започнем с кърменето. Много важен елемент от неспецифичната профилактика. За по-големите деца не бива да има ден без пресен плодов сок, без салата и сурови плодове, за да са здрави. Храните децата си с жива, витаминозна храна, плодове и зеленчуци. Не забравяйте ядките. За голямо съжаление, много деца превръщат своята храна сладкишите и шоколадовите изделия, които са празни калории, които не само натрупват мазнини, но пречат на имунната система, защото унищожават нормалната флора. Храната, уважаеми родители, е основен фактор, който определя степента на имунната защита. Храненето е препоръчително да се обогатява с прием на витамини, особено тези, които са комбинирани с минерали. Повечето хора са свикнали да пият витамини само когато са болни или смятат, че витамините са за болните и възрастни хора. Не, не е така. Абсолютно всички хора и деца и възрастните еднакво се нуждаят от витамини и минерали, за да са здрави и енергични. Витаминният запас на организма трябва да се попълва, а на прага на студеното полугодие е необходимо да укрепим здравето на децата си и да избегнем сезонните проблеми. Някои хора смятат, че през лятото децата са си хапвали плодове и зеленчуци и са набавили витамини и не е нужно да приемат допълнително за зимата. За съжаление, нещата не стоят точно така. Потребностите на организма се променят през различните сезони. Когато е неизвестно
повечето, аз мисля, че повечето хора всъщност смятат, че витамините не се складират в организма. Затова дори да изядат децата огромни количества от плодове и зеленчуци през лятото, витамините в тях им стигат само за няколко дни. С храната човек набавя само 40% от дневните нужди от витамини и минерали. Останалата част трябва да се набавя с хранителните добавки. Кое е важното, когато решим да изберем витамини за нашите деца? Първо, да подберем добре комбинацията. Някои вещества взаимно се помагат. За по-доброто усвояване, например, без магнези, калция не може да бъде усвоена ефективно. Второ, правилно дозиране трябва да има на витамините. Трябва да се вземе под внимание физиологичните нужди на организма и то за съответната възраст. Да не се превишава дневните нужди. Например, прекаляването на калций може да доведе до депресия. Прекаляването на селен може да доведе до косопат. Третият важен момент в избора на витамини, това е необходимо да се определи дали сега е точният момент за витамини. Има витамини, които се натрупват в организма. Такива са витамин А и витамин Д. Затова е необходимо да се познават дозите и трябва да се знае дали те са най-необходими за този момент. След като ви запознах с някои важни моменти в избора на витамини, нека ви кажа, кои са най-подходящите витамини за есенния сезон. Най-важните за есента са витамин С, Е, А и витамин B6. Всички те повишават естествените защитни функции на организма. От храната незаменимо и задължително вещество е меда. Той е основен източник на витамини. В една капка мед има повече от 70 важни за човека вещества. Голяма част от тях са особено важни за имунитета. Пчелните продукти, пчелно млечице, пчелен клей, прополис, пчелен прашец са мощни биостимулатори. Те регулират много биохимични процеси в организма. Предпазват от вирусни и бактериални инфекции. Не бива да се дават на деца под 3 годишна възраст поради опасност от алергии. Цинка. Той е изключително важен за имунитета минерал. Той се съдържа основно в млечните продукти. Стимулирането на несъвършената имунна система на децата изисква, освен подходящи витамини, освен подходяща храна, много почивка. Маниците имат нужда от достатъчно количество сън. Препоръчителната доза сън на малките деца е 12 часа минимум. Много важно за спокойният сън на детето са вечерните ритуали. Те са индивидуални за всяко семейство. Къпането, четенето на приказки, тихите игри преди заспиването. Не по-малко важно за здравият имунитет е разходката. Слънцето, вятърът, въздухът закалява децата и им помагат повече от всичко друго. Заниманията с подходящ спорт допълнително укрепват имунната система и детето расте жизнено и здраво. Повишаването на хигиените навици на децата не са по-малко важни за имунитета. Миенето на ръцете трябва да стане навик от всяко дете. За откритие в медицината се смятат някои видове гъби. Рейши, шейтаки, кордицепс, които се използват от дълбока древност в източната медицина. Те имат мощно имуностимулиращо действие. Могат да се използват обаче при по-големите деца. Растителните билкови екстракти. Сигурна съм, че сте чували за ехинацея, женшен, водораслите, алоето, живовлекът, даже и от чесън. Изборът наистина е много голям.
Основното им действие е насочено към повишаване на неспецифичния собственият имунитет на човека. Преборването по естествен път с вредните микроорганизми е изключително важно и всичко това, което изредих до тук, е точно по този повод. Те помагат тялото на детето само да се справи и действат там, където има нужда, където има проби в имунитета. Затова в медицината те се наричат още адаптогени. Накрая искам да ви спомена за така наречените полибактериални имуностимулатори, които съдържат дезактивирани, изсушени, болестотворни бактериални щамове, обитаващи нормално горните дихателни пътища. Аз споменах по-горе в изложението си за така наречения бронховаксон. Тези лекарства предизвикват специфичен имунен отговор към микробните видове, които се намират в техния състав. Приема им започва от началото на есента по определена схема и в продължение на няколко месеца, подходящи са за деца над 3 годишна възраст, има на пазара едно много популярно лекарство, вече няколко пъти го споменах, бронховаксон, който съществува като прахчета за деца и като капсули за по-големи деца. Мисля, че изключително много хора го познават. Респиваксът е другият подобен медикамент, който е още по-популярен поради по-ниската му цена. Добре е да познавате тези лекарства. Хубаво е да се започват в началото на есента. Подобни на тях лекарства са рибомоин, биозин, изопренозин, както и ремантадин. Искам само да спомена огромната група на хомеопатичните лекарства, които се използват за стимулиране на имунитета, за борба с вирусните инфекции. Изключително популярен е осцилококцинума, есберитоксин капките, ежестол таблетките, ехинацеята, инфлоцит таблетките, което е изключително добре получено хомеопатично лекарство и много, много други. Уважаеми родители, бих била много доволна, ако съм могла да допринеса за по-голямата ви убеденост за това колко важно нещо е имунопрофилактиката. Така както аз смятам и всеки ден в ежедневната си практика се опитвам да убедя родителите на децата в моята практика в това. Всяка инфекция на белите дробове в ранна детска възраст може да доведе до осложнения, които да оставят трайни следи за организма. Знаете каква е тенденцията, че все по-голяма става резистентността на бактериите към антибиотиците. И всичко това мисля, че е достатъчна причина да се обръщаме и да не забравяме за имунопрофилактиката, която е ключ към доброто здраве. С пожелание за здраве, както на вашите деца, така и на самите вас, се разделяме. До нови срещи!